Отиди в Лондон, намери го. Коя си ти? Ти си баща ми. Истината е, че се нуждая от помощник. Стига да има на какво да ме научиш. Има. Шерлок и дъщеря. Утре от 22 часа по Стар Крайм. Тук претворяваме инженерството. Пристъпваме в света на европейското инженерство с нова поредица, за да открием иновации, надхвърлящи замисъла си. Това е инженерство в най-висша форма. Инженерните постижения на Европа. Премиера на 12 септември от 22 часа по National Geographic. Отпусни се с уютни криминални истории. Събота и неделя от 22 часа по Стар Крайм. Бул. Така се казвам. Не съм адвокат, аз съм експерт по съдебни науки. Разчитам съдебните... О, не, като говорим за напрежение. Най-нежеланото дело на света. Това променя нещата. Ще открием всяко доказателство. Какво ще правиш? Отиваме на съд. Бул. 2 епизода. Тази вечер от 20 часа по Стар Крайм. Водят момичетата някъде. Вече сме се разбрали, нали? Казват, че смъртта на един е хляб за друг. Закон и ред. Организирана престъпност. 2 епизода. Тази вечер от 18:05 по Стар Крайм. Може би знаете в колко затваря Скотланд Ярд. Трябва да съобщя за убийство. Говореше за убийство в селото, а сега е мъртва. Кой трябва да отиде там? И много глупав злополука. Сред нас броди убиец. Това село наистина е място, където е лесно да се убива. Да се убива Стар Крайм. Защо не повикаха Еванс? Мислех, че не е... Носфиц. Дони се бори с много демони, които се появяват, когато никой не очаква. Ще си остане неофициално. На земята! Сент Пиер. Понеделник от 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години.